Подкрепете ни. Ние сме взаимно зависими. Ние сме гръбнака на здравеопазването, вие сте мозъка. Не мога да не завърша с безсмъртното слово на Вапцаров, защото не намерих по-силни думи от неговите. Работиме много. Работим от сутрин до здрач. Но хлеба е малко. Но хлеба не стига, деца. И вашите лица са сгърчени вече от плач. И вашите очи са сухи и неми. Такива големи, мъчително тъжни очи. Послушайте, малки. Послушайте, мънички мои. Така е днес, навярно било и вчера. Аз понеже нямам храна, понеже нямам с какво, ето на. Ще ви нахраня с вяра. Заедно можем, продължаваме. Националният протест е на 15 май пред Министерския съвет, град София, от 15 часа. Бъдете с мен. Благодаря ви. Браво!